Шибицата е много лично нещо и предполагаме за всички хора, които са се докоснали до нея, която е част от живота си. Не помня кога точно за пръв път хванах игла и конец. Може би в ученическите първите класове баба ми много настояваше да се науча да държа конеца правилно, да вдявам, да работя правилно. Тогава карета бяха модерни, всички шиехме, в училище се учихме на най-обикновените бодове, които бяха и съобразени с нашата възраст. Но шевицата е била част от моя живот, може би несъзнателно, през всичките ми години.
Баба ми държеше да ми показва различни женски умения, неща, които тя е научила от нейната майка, от нейната баба. Раклата, това е едно съкровище, баба ни показваше. Баба имаше около 12 реза, ако не и повече. Впоследствие подари на нейни близки и на нас подари. Разкошни бяха и с куприна извезени, и с памучни конци, и една-две мъжки имаше на нас като деца направи носи, но те бяха малко по-съвременни, а не толкова автентични.
Шашевицата пази паметта на народа, не пази паметта на дадено семейство. И е хубаво, както пазим корените си, както пазим родословното дърво. За мен шевицата е точно това. Част от нашия личен живот, но и ни обединява като народност.